Говорихме 100 пъти на 100. Както днеска ти казах, ти май верно си бавно развиваш се. Разгледай малко видеото и ще видиш. Виж сега, момченце, момиченце или там какво си не те знам. Гейче. Среден пол. Друг, да. Виж сега, за какво не се звъня по Вайбъра и ми говориш за Калян, Крипян и Цветан. Ти първо не ги познаваш, какво ще ги биеш? Извинявай, но ти си тъпар. Какво? Стиска устни. Охо ме пази. И стиска и устни, стиска и устни. Това е на Девора песента. Тя там припадаше. И да, и... За кой припадам? My fucking god. Верно ли ти обяснявам защо? Не бе, Девора, къде е припаднала? Кога? На партията на Митко. Не бана, яла. И да, и как беше въпроса? Нищо няма говори за Кристиян и Калян и Цветан, защото ще те набия. Защото Цецо е мангал и ми е приятел. Цецо е... до тебе е бил мангал. И да, Кристиян е брат и ако го пипаш и едно косъм ще падне от него, просто ще изчупа зъбките. Колкото за Калян нищо няма му прави, защото той ми е приятел също, И е бившо гадже, така че се стяга. Олево, че обърка жената.